Мои марайчета, добре дошли в кой епизод се пада? Шести епизод на тази невероятна поредица Габриела Майнкрафт. Кой епизод се пада? Шести, мисля, че казах. Този епизод нещо си че правим. Но мисля, че не ви показах ей тук бъга. Ако съм ви го показала, пишете в коментарите да ей тук хоп. Ето видяхте ли? И така може, ама трябва да се бъгнете. Аз лично го правя ето така, защото ми е по-удобно. А така като се засичаш, не мисля, че може да. Чувам паяк. Нямам аракнофобия, но мразя паяци. Ай, макчета, любимите. Фак. Не трябваше да се вижда. Йоу. Здрави от сега по-обидната къща. Мразя крипари, мразя зомбата, мразя всичко. Тук бях го направила от предния епизод той. Отървах се. Имам ли храна? Фак. Опа, не трябва да посувам на камера. Хора. Имам брадва май. Имам и меч. Който стане. Връщаме се след малко. Не мисля, че доживея. И да, здрасти. Преборих се там с един крипър и един паяк. Стъжниха ми живота, разкатаха ми фамилията. И да. И тук направих едно нещо извън кадър, защото ми беше скучно, нали? И трябваше се пак някаква тъпотия да измисля. Ей тук. Слизаме. Ей тук до стена се допирам. И да. Хап. И така ще се направя да мога да слизам по дявола. Ето на, готово. Да, кой да разбрал идеята, разбрал. Но сега нямам никаква пшеница. Което е проблемче. Я ми кажете, искате ли нещо да направим в следващия епизод? Вие решавате. Хуп, фак. Аз забравям всеки път, че не трябва да почувам като съм на камера. Ама кой искате ми хора? Слейгъра умарая. Има риби. Аз ще понафармя малко рибки и ще се видим след малко. Здрасти хора! Но сега преди да продължим видеото, искам да го се абонирате за канала ми, да лайкнете видеото, да го споделите и да ударите тази камбана, за да получавате винаги известие, когато скача ново яко видео. Да. В днескашния епизод, тъйто казвам, не знам какво ще правим. Смея се като луда жаба. Но мисля да си направя такова мостчик на там. Стari ли бе, що не ми каза? Ма Николко си сладко! Към темата. Трябва да се прибирам. Тота и сега ще се справям на всякакви гадории. Кой обича крипарите? Я да кажете в коментарите кой харесва крипари. Заспивай. Заспивай. Че падна вече от смях. Я да видя. Телепортиране ще е яко.
Андрей, готови сме. Искам, тук не се ровно, не знам как. Някаква телепорт натисна. Да пак си е така. Не ми викайте. Сега ми штуршат главата, що? Мисля, че му впав до главата ми. Къде беше? Да, вратата е тук. Защо има конвата по дявола? Някой да ми обясни. Просто тук беше. Тук. Няма да се тук. Чакай, че това потърсявам тук. Когато кончи. Аз в принцип много обичам кончета, но не съм малко прекалих. Мръднима. Ето на готово. Да кокошки искат да избягат. Ама разбира се! Днес не знам какво да правя, така че хихи. Имам такова джунгл. Не, джунгл.